Trzeba było tak, jak to znaczy, że to jest mowa. Bio, bio, bio! Nie czekał, kiedy leci. Bravo! Hai, Ricky! Bravo! Bravo! Bravo, Mancini! Aie! Ei, Vitule! Rumenești! A fost un interviu! Ce mă stai neroșu! Mațcai! Не, върни топката там, бързо! Бързо върни топката! Не, я пипайте топката, елате тук! Айде, елате насам, там работа нямате! Ники, забия! Дай, грамба, пари! Бутай, бутай, бутай! Ей, гляйте, гляйте! Сягай! Никола гардираше смело, яко! Вики! Е, не го удари толкова му го е, сега. Браво! Айде! Магуайър, давайте! А, така. Имаш Виктор! Още! Георги, ние чакай земя!
Лавка, излезай! Браво! Давай, Никол! Эй, Никол! Тегли! Браво, бе! Дай! Дай! Вътре, влезай! Хайде, вътре! Хайде! Ритъм в главата! Чакай, има сигнал, ей! Пивай сигнал, има! Алекс! Добре, Праща я! Ел! У тебе ни идут проблемите там! Не закъсняваш на време! Радио, лате на сам да не ги ударам там. Ма, защото минават от тук и нищо не става и затова. Така добре ли? Добре, да, Кристи! Друг път ще ми кажеш како на Лелю, аз не се обръщам. Да го бе, издаре! Айде, Вили, тръгвай! Браво! Браво! Браво, Ники! Давай, давай, спокойно, човек! Търси човек! Браво! Би! Браво, човек! Ради, по-далече от арена на тате. По-далече от тате. Да бяга от вратаря, Вико! Излез още! И влизай! Опето я! Удар! Да му не му! Не му удар! Удар! Браво! Тук няма сянка. Той спря да гони, бе, хора. Няма сянка, брат. Кой гони? Не, Ники, дръпни още към крилото. Ники, дръпни към тъча. Ники, дръпни към тъча, избяга от него, бе. Към тъча дръпни. Подсигурете топчета. Подсигурете зоната на топчета. Айде. Айде, Део. Дай там тъча, спаре. Бута, пади, бе. Пади, вземи паша от тази тъч. Ел, задния. Као, обръщай. Не така, спори в центъра, на Георги, потъча мое, стъпай да върху. Играй! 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 Давай! Айде! Браво, момче! Браво, Вико! Айде, Вико! Стъпай, Вико! Ядни! Гава, стъпай! Браво! Браво, Вико! Иди! Браво! Браво! Давай, карай! Ай, бой! Бой от тебе! Бас!
Не вдигай горе, ячо, дай му играле! Миле, любови, обиди. Дай га, Вики! Еми, вика в кулата. Ваня, браво! Браво, Ваня. Браво, Ваня. Браво, Ваня. Браво, Ваня. Браво, Бога! Браво, Бога! Виктор, ето скорай! Вак, влиза, Иво, на убита удар. Као, потни центъра, дойди ли удар, као? Дай, Вики! Остър пас! Айде, ти си! Иво! Слър! Откуда! Добре, добре, стане! Рума, бегай за гре. Дай! Вот он, вот он. Айде, върни по крилото на мисте. Дай! Да, трябваше да бивам да бивам да го учим. Да, или в десно да финтира, или директно го прехвърли. Да. Беше ниски, не е от толкова место. А, е, да. Защо да не пробвам? Що да не помочи да вкара? Браво, Дани! Да, Миня, Бижда! Бижди, моя! Бижда! Дани! Много далечи си, бе, момче! А че, мен със скол, завърти със скол, иди ти да се Аре, Алекс. Добре, обърни сърца. Аре, завърти скол. Дани, Завдя. Вико, Ани, Вико. Ай, пак да късяваме, Вико. Давай! Алекс! Мария! Айде! Браво, Дани! Браво, Дани! Айде, вестите! Поблизо, Брежане! Поблизо! Обръщи се, бе! Ой, пази си, още! Тук на центъра! Лео, помагай! Мишане! Али, искай, искай толкова! Кръж човека! Кръжте ги! Браво! Чисти! Браво! Хай, Део! Давай! Е, махнете са оттам, бе, децари. Вие двамата са... Ай, ориентири си, да става има, бе! Като майк, двамата са... Като майк. Бяга, Док! Као, бяга оттам!
И бахо, навай! Кажи си алко! Браво, седно! Едното със сигурно съм на основа на майка си. Това не е за малко толкова от баща си. Ще бъде мирно като мене. Дани, не бъде, дани! Три велики! Дай! Дай! Ао, акция, стъпай на мяле! Добре! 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 Айде, класка, Ники! Беничовка втори път! Владея! Владея да е топни втори път. Затвори тъча! Затваряй тъча! Атле! Айде, обърни се и реагирай на топ! Иво! Чарица, търпай! Търпай, следи играта! Кава за теб, човек и мъж! Ники, тръпни към тъча, не се набивай, не се набивай там, бе! Търпай към тъча, да мога получаваш чиста! Първа, Дамян! Дамяне, не бягай от един оборството! Айде, Ники, тръгвай! Спокойно! Айде, мина! Браво, Кари! Добре, okay, бате го, фанай го и стърпай си го, се скика той! Айде, айде пой! Смело! Пой оттам! Айде, Ники! Ники, ама не се набие в бега, бе, бяга, бе, момче! Почи, Ване, горе! Смело е, момче! Смиле, Дани! Айде, Дани! Айде, Дани! Айде, Дани! Браво, бе! Айде, Ники! Браво, Ники! Браво, Ники! Браво, Ники! Нищо не се израдваме, бъде! Ама никой не се пише на кой да иска там! Момчетата чуй как ни опазят трима! Следат го гледат на 20 метра! Айде, лап! Айде, Витер! Стоп! Ял ти вътре! Дамяне! Ело отзад, човек! Ти с него, Георги, да се подсигури, бе! Браво! Браво! Браво, Вардар! Браво, Вардар! Браво, Вардар! Какво назад за мене? Айде, Део! Айде, Део! Браво! Кава, стъпай! Стъпай, Кава! Дай, Майкова! Стъпай, Кава! Кава, Деото! Браво, бе! Браво, бе! Айде, Део! Гиздай! Широко! Но! Браво, бе! Айде, Вардар! Айде, Вардар! Айде, Вардар! Това са толкова отвори, мога да напутиш как! Дай си го! Искаш, гаш! Оба! Още нагоре ли? Е, Петков!
Чакай му изпаднат готовите да свири.
Znači pre Belmaču bacu, tu kao bitke bacu. Ajde, evo za ovo. Što vidiš će možda neki neko. I da te poči kuće. Bravo, Deo! Evo! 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 Ale on žili! Daj Denko! Aj Denko! Evo primirajmo! Vidili ste! Obršu se Bezare! Ti si Vili! Daj Mina! Eee! Zapazi je kole, ajde trnak ti dvama! Vidje, viš! Eko je! Oho! Pa pa za koje samo? Odlagane, za naše ve! Dani bija naše, Dani! Naše, naše! Dani naše bija! Atka je! Daj me Viktori igraj! Kaži, ja sam ovo telefon! Naše ve, Dani ve, kazaki ve! Naše, slušajte ve! Ej! Dobre! Ne, to je pre Bamače! Alek, za tebe čovjek, ve! To je pre Bamače! Stavi gdje se drpak da se buta tije saročke ti gdje postanači! Viko! Daži mu Viko, Viko! E, Vikore! Niko tu goni, ti do njegovu mu pomogniš! Ti više od 100 metra, kako stane? Hvala, Georgi! Napred ti graj! Bravo! Daj na vreme, Banka! Bravo! Zapazijas ti auto, Ivo, pozve ti auto! Pozve ti auto! Čisto! Kako pa ti? Kako pa ti se postaš? Spokojno, Ivo! Spokojno, Ivo! Damjane! Uđi centar, u centar! Ivo, klizaj! Ušto ni, Damjane! Ono sam, deca! Ono sam! Ajde! Bravo, ve! Deko! Dobro, Carles! Aj, Deko! Deko, skrenite! Pricinio! Bravo, Boše! Bravo, Dani! Bravo, Dani! Desno!
спокойно. Да върви, да върви, да. Браво, е, браво, браво. Хайде, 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 хайде. Наша. Наша, бе, наша. Наша, Велизаре. Наша, бе, ей! Абе! Абе, сили обратен! Давай, обратен, бе! Аваре, стелите се, бе! Ама не ли така, бе? Давайте не такова, дете! Преебате ли вашето? Вие съдите, бати на грамотници, брачи, баха майката на мача! Не биеш макче на десно, пич! Мале, моля, десно на чест, бе, бати! Бати! Дефе се, бати чу!